Айде, давай, рисувай, рисувай. Рисувай. Това е тайна. Тайна голяма. Така, после ще бъде заснета. Нали така? Драсканица, Сали, драсканица, здрава. А може ли няма да си? Много е пайско. Перфектно изпълнение. Готова! Я дай сега да... Я дай да обърни да видим. Пущай. Това е... Чудете се какво е, ясно знам. Който искаш, Окер? И той не знае какво е. Знам! Обаче е картина. Страхотна. Янко, кажи какво е? Моля? Кажи какво е, Янко? Да, не знае сама. Не знам. Климо трябва да каже какво е. Моля ти се, Климо, кажи какво е. Няма да познаваме. Чакай, момент! Елат всички тук да видим Климо какво нарисува. Да кажете. Хайде, Климо. Първо да кажеш Сани да видим. Сани, какво е? Аз мисля, че това са 3 момчета или момичета и това е някакъв батут и скачат. Не е това, грешно. Така, Климо. Аз мисля, че това е голям балон с традица вътре в него. Не, мисля друго. Грешка. Не, мисля друго. Мисля, че е дебелко. Илийка, кажи какво е това. Не. Илия, кажи какво е. Илийка ти кажи. Кажи, Аз Илия. мисля, че това е Поп и това е са космик. Не, си не позна. Това е окоп, това са отгоре човек. Не е това. Предаваме за тогава. Така, Климо да каже какво е. Това е вестно, където излизат духовете. Тихо, да чуем. Да. От тази вестна излизат духовете, който е умрял. Излизат там. Я да наближим да видим къде са тези духове. Ето ги. От този това какво портал е? излизат. Това какво е? Портала. Това е портала. Портала. Излизат. Това са духовете. Сега разбрахте ли? Договорката Илия, как мислиш ти по въпроса? Как мислиш по въпроса? Това на много прилича на око. Какво е? Не, око. Прилича на око на това. Така, добре да видим Сани. Това е балерина. В движение. Янко, къде ми е Там малкото в движение. лище? Друго какво представлява, Сани, това? Янко, къде ми е малкото лище? Какво прави балерината? Танцува. Танцува? Ама къде танцува? Ами в зала. В зала. А защо танцува? Защото е балерина. Защото е балерина! И защото се танцува. Добре. Стивън, след малко, само да погледнем да видим какво става. Да видим какво става. Това е самолет. И после ще видим какво е. Добре. Мога да ви дам всичко и да видим Илия какво прави в момента. Да видим. Добре. Добре, много добре, много добре. Давай, ще видим продълженията. И за момента приключваме